Заставай долу на коляно. Готови? Време започвай! Завръщам се, избухвам пак. От мене имаш чисто нов пак. Колоните на пух и прах. Няма време и без мене. Отново си в моя свят. Звукът поглъща целия град. Смяна на краката, бързо смяна. Бързо, давай с другия веднага. Време започвай! Моята музика е твоя ум. Всички сменени не те шум. Моята музика е твоя ум. Пристигаме с оръжие, но всички хора вдигат ръце, а басът ще ги отнесе. Няма време и без мене. Отново си в моя свят. Звукът разтърси Още 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обръщай! Обръщай! Готови? Време започва, коремните пречи. Краката дръжи спънати. Дигай хубаво нагоре. Денис, не вдигай тялото нагоре, краката нагоре, изправи. 15 секунди. 10 секунди. Добре, точка, добре. Давай, Радо. Велика и не се предай. 2, 1, време! Още 3 кръга остава.